Здравейте хора, това е най-новия клип и днеска е последния ден на Андрей в България, Германия, и там ще очаквате още много клипове. И следващата седмица ще има нов клип. да, ти останете в канала, абонирайте се, тук е абониране, тук може да оставите един лайк и тук е камбанката на снесе. И сега отиваме да си купим нещо. И го спираме на пауза. И тук ще присъединахме в Гиги. И сега отивам да си купя нещо. Аз ще си купя един дюнер, ама не от тук. Тук правиме най-готиното взимане. Който не знае Тути Фрути, не знам, нашия е лост. Има истинско, вземам си истинско. Да. Има и на тебе истинско. Не. Има истинско. Не, благодаря. Ето хора, купих ми. Само много тъмно изведнъж. Да, буквално бяхме 2 секунди. И сега отиваме на един друг магазин и после като излезем от другия магазин, пак ще заварим. Да. И сега ще пробваме. Пишете в коментарите дали го усели. Който познае, има 200 IQ. Тук ще хвърляхме нещата. Сега отиваме на магазина. Сега отиваме на друг магазин, ама няма го вземем, защото човека е дърт и по някакъв ще ядосвах, който влиза с камерите. Да, защото един път имаше слуша и за по-хубаво да не взимаме, а може да покажете какво ще купим или как ще вземем по-хубаво да взимаме. Пристигнали, да, ще разберем. Давай, идват коли. Оцели го, добре. Сега аз ще пробвам. Лео пробва. Дай, Лео. Аз успях. Хора, решихме, ще отидем на друг магазин. Там е пълно с хора и не ни се чака. Да. Пред това време мога да ви кажа какво ми се случило на втория или първия клас. Не е така? Аз бях на паузата ми и там едно момче се краше с шиите ми скърти, много смешно. И момчето ми преследва, бяга шахме да кажа по-хубаво, не преследва софтуера ми се САС, той е малко в САС. И той иска да ми ритми зад мене и изведнъж пада. И там имаше момичета момчета и той иска просто да шибя. Всеки му се шибя и мислете дали пие кармата. И приятели, аз имам една идея. Идеята е на 1000 последователя абонента искам да направя с Лео giveaway в Fortnite за 1000 V-Bucks. Стои е хубаво. Все пак 1000 последователя, 1000 V-Bucks. На 1 милион последователя, 1 милион V-Bucks. Ти бе си лъжа. Сега сме точно до магазина и после идваме. Така хора, както сега излязахме, аз си купех черноморец вафла, Андрей си купи паста. Да. Сега ще се върне. И хора, сега пробвам пастата. И ще кажа дали 10 или е 5 или 5. 1 до 10 искаш. Да. Също е. Хубаво е. 7,5. Добре. Сега ще пробвам моята. Всеки, ако се пробвали, всеки значи е много вкусна. Много е вкусно. Аз си давам 10 от 10. Съвърнем след като ги издем. Хора, няма и 10 секунди, Андрей си изяд. Ви хареса ми. Аз само сега отиваме да шикваме някъде. Да се говорим да ви разкажем една-две истории, ако искате. И да. Сега се връщаме. Тук ще ядахме хора. Хора, дайте бързо да стигнем 1000 последователя, да се направя един сапортър креатор и двамата ще се направим и така може да играем. Ще бъде Vibe Kings. Да, Vibe Kings. Обаче дайте да направим 1000 последователя в YouTube и така ще имаме сапортър креатор в Fortnite. И така може да играем всички. Да, може да играем Custom Games, стои например, Skin Contest, нали, за 1000 V-Bucks и това ще да, най-много. който спечели, да, там е най-големия giveaway. Ще играем около 10-15 рунда, всеки рунд може да има по 1000 V-Bucks и да. Дори може и да направим на Minecraft клуб, например някакъв клуб, какви ще джойнват и ще такова ти. Сервер, да, сервер. Може да направим един сервер, публик сервер, там може да влизаш всички, които има Minecraft онлайн
или по-хубаво казано MyCreative, така където знам. И... Creative е с дето имаш ограничено всичко. Да, знаете. Хора, пишете ми в коментарите ни какво искате да видите в бъдеще, какви видеа, какви теми за видеа, защото аз казвам, аз мога да правя всичко, гейминг. Да, ние ще правим всичко. Да. И затова пишете долу в коментарите. И в момента става наистина много тъмно и аз ще се прибирам. Хора, геймс. И зато и сал от мене.